времето на вас. Добре, искам да ми обясните за какво става въпрос. Ако председателят... Вие чуете ли аз някой ви казвам? Аз ви казвам, няма да се харча времето на вас. Значи като записвам разговора, казваш няма да си харчиш времето, така ли? Вие можете да записвате, ако искате, аз ви казвам Но не знаеш, че този разговор ще бъде пуснат в интернет. След като ти казвам, че го записвам. Нека бъде, аз след като ти казвам, че го записвам и ти ми казваш, че няма да си губиш времето. При положение, че ти ми звъниш, и ми казваш, че няма да си губиш времето, значи този разговор директно смятай, че вече е пуснат в YouTube. И ще събира доста сериозен брой гледания, обещавам ти. Ще ми обясниш ли за какво става въпрос? Защо трябва да дам тия 200? Какъв смисъл да ти обяснявам за какво става въпрос, ако нямаш интерес? Имам интерес, искам да ми обясните за какво става въпрос. Ето. Ти до сега ми казваше, че той е измама. Какъв интерес ти можеш да имаш? Казах, че се съмнявам, че е измама. Ти ми каза, че имате много клиенти. Питахте бройката на клиентите. Ти ми каза, не знам бройката на клиентите. Как няма да знаеш бройката на клиентите? Ориентировачно ми викаш над 5000. Аз не знам, аз не ми трябва да ви казвам той нещо на вас. Добре, искам да ми обясниш. Аз ще се обаждам за друго, а не за... Айде за това, което ми се обаждаш, ми обясни за какво става въпрос. За какво ми се обаждаш ти на мен? Защото вие сте оставили данните, не аз, кой ви да го за опашката. Така, оставя ги данните, обясните ми от сега нататък какво следва. Какво следва? Печелим пари на финансовия пазар, търгуваме с акции и с криптовалута. Добре, а моите пари, които аз внеса в тази... Още веднъж. Какво още веднъж? Кажете още веднъж, не ви разбрал. Моите пари, които аз внеса, каква е гаранцията, че след това ще мога аз да ги изтегля? И кога ще мога да ги изтегля? Кога ще мога да ги изтегля? Ги стискат. Когато искам, мога да ги тегля, така ли? Да. А какво ще печеля? Това, че внасям тези пари. То зависи от сумата, която вкарате. В смисъл, то е някакъв процент, така ли? Да. И какъв е процента? Че гледайте, вие на ден може да имате 5 сделки, може да имате 8. Ясно. Аз с тези пари сключвам сделки, така ли? Да. Ясно. Един вид като криптовалута. Още веднъж? Като криптовалута. Но криптовалута може и акции, може и криптовалута. Ясно. И кой отговаря за тези сделки? Кой наблюдава? Кой следи? Аз ли следа всичко? Да. Вие ще ви се обажда човек, ментор, той анализира пазара, ще ви се обажда с готови сделки. Да. А добре, каква е печалбата на този ментор, след като той на мен ми каже изгодна сделка? И аз това е изгодна сделка. Примерно като спечелите $1000, нашия процент е 10%. По $100. Ясно. Да, значи просто ви предлагате сделки на мен, аз ги плащам с моите пари, поемам си риска и когато спечеля, вие получавате... Не, гледайте, вие вкарвате едно сумата минималната. Вие имахте ли опит вече в търговия? Да, имам опит в търговията. Интересуваме, ако сделката не се осъществи, се провали, вие някакъв процент ще ми върнете ли след като аз за печалба ви давам процент? Как тя може да не се състои сделката? Сделката се състои, но аз губа от тази сделка. Интересувам, вие ще ми върнете ли процент от заложените пари? Как може да загубите, нали ви казвам? Той ще ви се обажда човеко с сигурни сделки. Ние също има недъга да ви да печелите. Добре, те като са сигурни сделки, той защо не се заложи с негови пари? Като са сигурни сделки на 100%. Вие откъде знаете, че той няма пари вкарани? И добре, защо не се вкарва неговите пари, а трябва моите пари да вземе само 10% от готова сделка, да спечеля аз 1000 лева, да му дам 100. Защо той не се спечели направо 1000? Казвам, вие откъде знаете, че той няма вкарани своя пари на неговата сметка? Добре, разбирам, че има негови пари. Но защо търси мен? Защо не продължава да спечели? Защото като има повече клиенти, повече пари ще има. Той също не е милионер човек, да се вкара там 1 милион и да не мисли повече за нищо.
Как бе, как? Вие сте много са тези, които са като него, тези ментори. Ти казваш, че имате около 7000 клиента, примерно. Колко ментори имате? Вие трябва да имате 1000 ментора. И тези 1000 ментора ще печели всеки от 7 човека. И какво ще спечеля? Той е по-хубаво да се заложи сам. 10% от 7 човека, какво ще вземе? Гледайте, аз ви казвам ние как работим, мисля, че искате или не искате. Какво да мисля? Тези въпроси ви... Аз ви казвам, няма никаква логика. Няма никаква логика в вашия сайт. Но като няма логика, кажете, че не искам. Затова ще публикувам този сайт в този разговор в интернет. Нека хората да чуят нашия разговор и да преценят аз ли съм прав, или вие лъжите, или вие сте прав. Нека. Аз не карам вие нищо да правите. Нищо ти не трябва. Довиждане. Добре, ще чуете записа в интернет. Лек ден. В YouTube ще го кръстя на името на сайта ви и ще го пусна още сега. Може да го слушате. Хайде, успех. Давай.